Благословено утро, днешната свята неделя, Господния ден. Като проповед днескашния ден е Еремия 29:11. Много силен призив. И това е защото аз зная мислите, които мисля за вас, казва Господ. Мисли за мир, а не за зло, за да ви бъде бъдеще и надежда. Мисли за мир, а не за зло и за бъдеще. Един пример. Преди потопа никой не повярва в Божието Слово, както и на самия Бог, чрез пророка Ной. Бог му казва още преди 100 години да настъпи потопа, да започне да строи Ноевия ковчег. И защо? За да няма погибел, а да има спасение. Но всички му се подиграват, хулят, обиждат така нататък. В Битие 6 глава 13-22 стих. Бог никога не строи ковчега след като започне дъждът. Той винаги приготвя спасението по предварителен, чудесен Божий план. Може би днес Бог те подготви за нещо, което още не виждаш, не знаеш. Още един пример за Естир. Момиче сираче, без влияние, без богатство. И заведнъж от нищо става царица. После идва указ за унищожаване на евреите. Тогава Мардохей казва, 4 глава на Естир, 14 стих, който не знае дали не си достигнал на царство точно такова време. Тя не знаеше защо Бог я постави там. Разбрала едва когато дошла кризата. Може би работата ти, може би семейството ти, може би църквата ти, която посещаваш, не са случайност. Бог вече ти е поставил там, където ти е място, където трябва да си по своя план, а не по свое желание, както ти искаш. Божието мълчание не означава Божие отсъствие. Или че го няма, или че не те чува, не те вижда. В 29 глава пак на Еремия, 10 стих. 70 годишен плен, едно поколение умира. Децата израстват във Вавилон. Изглежда, че Бог е замълчал. Но никой си няма представа, че той въобще постоянно действа, е в действие. Още един пример за Ана, 1 стих. Години наред плаче, без деца, подигравана, неразбрала, хулена пак. Дори първосвещеникът самия я обвинява, че е пияна. Но Бог работи в тишината. Един ден ражда Самуил. От нейната болка Бог издига пророк, който променя историята на цял Израел. И когато ние си мислим, че сме в безжалостен случай, че сме в път без изход, точно тогава Бог работи и ни съвършенства бъдещето ни, победата ни. Още един пример с Лазар, 11 глава на Йоан. Исус знае, че Лазар е болен, но той не тръгва веднага
Защо? Защото чака. Чака. Издебва моментът да стигне дъното. Тоест, кое дъно? На разочарованието, на безнадежност и тотален край. И точно тогава пристига, когато Марта го посеща и казва: Господи, ако ти беше тук, нали, нямаше да стане, нямаше. Но тя не знае Божия план. Не знае, че той изчаква и изтепва момента на пълния взрив, на отчаяние, на дъното, както казах. И му казва, той е 4 дни в гроба и почти вече е разложен. Но какво се случва? Исус не е закъснял. Той никога не закъснява. Той е чакал, пак каза, моментът, когато славата на Бога ще остане от невидима в видимо явление на истината. Алелуя! Понякога Бог не идва на време според нашия часовник, знаете ли? Според нашите времена. А той спазва и да според неговия часовник, според неговото време. Не нашето, а свое време. Божият план винаги води към надежда. Още един много силен насърчителен пример за цял свят и вселена на човечеството. Сухите кости. Колко от вас са чували и са чели? Сухите кости. 30 глава на Езекил. Навсякъде има кости. Говорим за не болни, не ранени, не така повърхностно изцеляване. А говорим за нещо напълно приключило. Без надежда. Както казах преди малко и споменах. Стигане на дъното. На отчаянието. Кости. Скелет. Нищо и никакъв скелет от кости. Бог задава въпроса на Езекил. Могат ли тези кости да оживеят? Вижте какво се случва в отговора на Езекил. Езекил не казва нито да, не казва нито не, а казва: Господи, ти знаеш. Защо е този отговор? Какъв е умисъла, определението на този отговор? Защото Святия Дух докосва ума и сърцето на Езекил. Ако не беше Святия Дух да го докосне, отговорът му индиректно щеше да бъде: Господи, това е невъзможно. Но вярата, о Господа, на Езекил му казва да каже: Господи, ти знаеш. И затова казва нито да, нито не, а казва: Господи, ти знаеш. Защото е убеден в вярата в Господ. Защото е убеден в усъвършенствената сила и план Божия. Могат ли тези кости да живеят? Става въпрос за Господ. Ти знаеш, казва Господ. Тогава Божия Дух, какво се случва? Влиза там, където е краят, безнадежността на човечеството. И Бог поставя ново начало. Амин. Колко от вас си представят
скелет от кости да оживее. За да оживее, какво е нужно? Един скелет, без значение дали е на животно или на човек. Това плът, това кръв, вени и всичко нужно, необходимо. Невъзможно за човека, възможно за Господа. Най-великият пример, още повече и кръстът, Исус Христос. Ученици виждат поражение, хората виждат край тотал, а Бог вижда едно ново начало и спасение на човечеството. Камъкът е затворил гроба, но никой не може да затвори Божия план. 8 глава на Римляни, 28 стих. Всичко се действа за добро, не защото всичко е добро, а защото Бог е над всичко. 29 глава на Еремия, 11 стих. Не е обещание за лесен живот. Това е обещание, че Бог никога не губи контрол над историята на своят си народ. Но и не вижда бъдещето, но строеше ковчега. Защо? Защото вярваше. Имаше вярата и присъствието на Бога в себе си. Естир не знаеше защо е в двореца, докато не дойде нейния час. Анна плачеше, но Бог подготвяше пророк. Езекил гледаше долината от кости, а Бог виждаше могъща войска. Учениците гледаха затворен гроб, а Бог вече беше приготвил възкресението. Алелуя! Когато Бог казва, аз зная мислите, които мисля за вас, Той не говори като човек, който предполага. Той говори като цар, който управлява времето на народите и вечността. Твоето утре не е в ръцете на случайността. Не е в ръцете на икономиката, на политиката. Не е в ръцете на парламента, управляващи и подобни. Искам да обиждам хора. Твоето утре е в ръцете на Бог. На Бог. На Бог. Защото аз знае мислите, които мисля за вас, мисли за мир, а не за зло, за да ви дам бъдеще и надежда. Това е надежда, която крепи вярващия не само в добрите дни, но и в дните на изпитание, защото изпитанията са изпит. Доказателство за нашата вяра, за нашето израстване и утвърждаване. 8 глава на Римляни, 28 стих. И знаем, че всичко се действа с добро на тези, които любят Бога, които са призовани според Неговото намерение. 55 глава на Исея, 8 и 9 стих. Защото моите помисли не са като вашите помисли, то вашите пътища като моите пътища, казва Господ. Понеже както небето е по-високо от земята, така моите пътища са по-високи от вашите пътища. И моите помисли са много повече от вашите помисли. 33 псалом, 11 стих. Намерението на Господа стои човека, помислен сърцето му от род в род. От род в род. Първата глава на Филипяни, 6 стих. Убеден съм именно в това, че онзи, който е започнал добро дело във вас, ще го усъвършенства до деня на Исус Христос. 6 глава на Плачът на Еремия, 25-23 стих на 3 глава. Това ще
приведа ума си. Затова имам надежда, че по Господната милост не сме изтребени, защото не се изчерпаха щедростите му. Те се потомяват всяка сутрин голяма в Твоя вярност. Затова желателно, след като отворим очите си всяка Божия сутрин, събудим. Още в момент, когато сме в лилото, да кажем благодаря Ти, Господи. Третата глава на Притчи, 5-6 стих. Това е на Господа от все сърце и не се обляга на своя разум. На своя разум не се облягай. Във всичките си пътища признавай Него и Той ще оправи пътеките ти. Алелуя. 50 глава на Битие, 20 стих. Вие намислихте зло против мене, но Бог го обърна за добро, за да извърши това, което днес да запази живота на хората. Цитирам на кръста на Исус. Господи, прости им, те не знаят, що вършат. Втората глава на Ефесяни 10 стих, вероятно това имахте предвид, а не 2.20. Защото по благодат сте спасени, защото Неговото творение сме създадени в Христос Исус за добри дела, които Бог отпред е наредил да ходим в тях. 10 глава на Евреи, 23 стих. Нека държим непоколебимо изповедта на надеждата си, защото верен е този, който е обещал. 2 Коринтияни, 4 глава, 17-18 стих. Защото нашата лека временна скръб ни доставя несравнимо по-голяма вечна тежест на слава, понеже ние не гледаме на видимото, а на невидимото, защото видимото е временно, а невидимото е вечно. И 23 глава на Числа, 19 стих. Бог не е човек, та да лъже, нито човешки син, та да се разкае. Казал ли е, няма ли да извърши? Говори ли е, няма ли да го утвърди? Призив. Вярата, силната вяра, плътната вяра води към спасението на всеки един от нас. Уповайте се на Господа и Бог ще благослови вас, домовете, чедата ви, пътищата ви, мислите ви, които мислите. Той е изготвил най-прекрасния план за вас, за всеки един по-отделно от нас. Според съдбите, според дните. Затова уповайте на Бог. Бъдете благословени.